Добре дошли в новия епизод на Full Throttle. Днес ще ви представим един спортен седан в компактния клас. При нас имаме Jaguar XE. Моделът беше представен през 2015 година като наследник на Jaguar X-Type. За разлика от него обаче не използва платформата на Ford модел, а изцяло новото алуминиево шаси на Jaguar, което го прави по-добър за шофиране и по-лек. Моделът, който имаме при нас е 25D. Той разполага с 2-литров турбодизелов двигател с 240 конски сили и 500 Н въртящ момент. Това е достатъчно, за да ускори от 0 до 100 за 6.3 секунди и да развие максимална скорост от 242 км. Ягуарът се предлага с няколко бензинови и дизелови двигателя. Този, който имаме тук е 4-цилиндров дизелов с 240 коня и 500 Нм въртящ момент. Също така имаме 4-цилиндров бензинов, V6 бензинов с 380 коня и V8 бензинов с над 600 коня, наречен Project 8. Интериорът на Jaguar е доста спортен и имаме доста ниска позиция на стоене. Пред нас виждаме кожения волан и виртуалния кокпит, както и металните перца за смяна на скоростите. Централната конзола е доминирана от големия тъчскрин екран, който е доста респонсив на докосване и доста лесен за използване, което е рядко с тези дни. Материалите в кабината са доста хубави. Имаме кожа по таблото, кожени седалки и пиано лак и алуминий в централната конзола, като не виждаме никъде ефтина пластмаса, което ни харесва. И необичайният селектор за скорости, който въртим, за да сменим предавката. Сега ще ви покажем по-интересните външни елементи на Jaguar XE. Ще го познаете по голямата решетка с червената триизмерна емблема. Също така моделът Air Sport се е отличал с въздухоотводи над калниците. Фаровете са с интересна кръгла форма и LED дневни светлини. Отзад може да видим двойната аусхолова система, изразена в дифузиорът. Jaguar XE е един от най-спортните седани в компактния клас, което е присъщо на марката. Волан е приятно тежък и директен, което ви дава чувство за пълен контрол на автомобила, докато шофирате. Предницата е добре залепена за пътя и двойното задвижване държи колата в перфектно сцепление, без значение какво правите с нея. За съжаление не сме толкова впечатлени от дизеловия двигател, който въпреки 240 си конски сили се чувства доста муден и реагира бавно на педала на газта, което просто не отива на толкова спортно настроен автомобил. От друга страна двигателят е изключително икономичен и се комбинира перфектно с 8-степенната автоматична кутия, която сменя предавките без да усетите. Jaguar XE се оказа страхотен спортен седан в компактния клас. С мощен и икономичен двигател и перфектно поведение на пътя можем да го препоръчаме на всеки търсещ автомобил в този клас.